Телешки език с масло и шарена сол, месото, което не крещи, а шепне: браво, майсторе! Езикът. Някои само като чуят и се мръщят. Език ли? Ама не, това не е какъв да е език. Това е телешкият, благородникът на тенджерата. Месо, което не се хвали, а просто се топи и ти казва: яш, човече, заслужил си. Варенето. Тук няма място за бързане. Животът и езикът и двата стават хубави, само ако ги оставиш да къкрят спокойно. Студена вода, сол, черен пипер, дафинов лист, лук, морков, нищо модерно. 2 часа и може и 3, ако си философ. Докато вилицата влезе като в масло и ти се усмихне, после идва моментът на истината. Обелването. Не се плаши, не хапе. Под кожата се крие мекота по-чиста и от съвестта на дядо след постите. Нарязваш дебело. Не за снимка, за уважение. Масло в тигана. Истинско. Когато запее, пускаш езика, съска, златне, ухае. После шарена сол. Не за вкус, за традиция. Сервираш с хляб. Никакви салати, никакви украси. Хляб, тишина и блажено кимане. Телешкият език е ястие за хора, които не говорят много, но когато го опитат, казват всичко с едно «мм». А ти би ли опитал, ако ти сервирам една чиния още сега?